Когато детето вече има зъби в устата си, е задължително да бъде прегледано, за да може да се проследят както състоянието на зъбите, така и развитието на всички структури в устната кухина. Така че първият преглед е много важен, за да може да даде той информация и за да може да започне едно проследяване във времето,